знаят кой съм. О, вече не ме види. Е, така се прави дрило. Това ще го качи в YouTube. Я отрепи някакъв човек. Може да отрепиш един човек. Благодаря. Излез! Не, полицията ли? Още малко ще погледнем. Бате! И трепи по пътя хора. Марти, по пътя трепи хора. Умрете, хора! Полицай да трепа ли? Да, всичко. Искам да видя хеликоптера. Само да знаеш. Марти, само да знаеш, идва в момента хеликоптер. О, ес! Аре, хеликоптерче! Ма още... О, красавица!